Здравейте, това е вторият подкаст на Max Beauty. Аз се казвам Красимира Иванова, а днес гост ще ни е Грациела Иванова, която е психолог за възрастни и деца и също собственик на Академия за детски ресурси в град Варна. Граци, здравей! Много ми е приятно, че си тук днес при нас. Благодаря за поканата и на мен ми е много приятно. Радвам се, че ще зачеркнем една такава тема, ще отворим една такава тема и пространство за нея. Психическото развитие на децата, на възрастните, на родителите. Да, на мен ми е много интересно да ни разкажеш и повече за академията. Всъщност, какво се случва там, с какви деца се занимавате, по какъв начин се развиват децата. Така че, моля те да ни разкажеш за това. Днес темата ще ни бъде малко по-различна от козметиката, но вярвам, че тя ще е интересна за всички, тъй като ще си говорим за възпитанието на децата, както и за партньорските отношения. За академията ще разкажа, преди 5-6 години отвори Академия за деца, на игра се казва, с различни услуги за деца и възрастни. Имаме групи за адаптация за малки деца от година и половина до 3, имаме психологически услуги, предлагаме логопедични консултации. Съвсем скоро тази година открихме една нова услуга, която е подходяща и за ученици. Стая на емоциите. Стая на емоциите се провежда веднъж седмично и в 1 час и половина посрещаме деца, които имат нужда да разгледат своите емоции, да се запознаят цялата палитра всъщност на емоциите на човека, да разберат различни начини за справяне с тези емоции, тъй като всеки един от нас има изключително богата палитра от емоции, която изразява във всеки един ден от живота си. Аз тук съм донесла няколко от тези книжки, всъщност, които представляват само едни от основните емоции на човека. Гняв, страх, щастие, тъга, търпение, огорчение, изненада. Това е присъщо за всеки човек. Всъщност ние се сблъскваме с тези емоции във всеки един момент от ежедневието си. Понякога сме по-тревожни, понякога сме щастливи, понякога сме изненадани, понякога сме много гневни. И малките деца, особено в възрастта до 7 години, трудно се справят с тази палитра от емоции, тъй като все още ги разучават самите те вътре в себе си. Все още се изненадват, когато ги усещат и търсят начини за справяне. И когато има един човек, един възрастен, който да им помогне, да ги разбере, да им даде идея за справяне с тази емоция, за тях това е много голяма помощ. Аз знам също, че вие организирате различни събития, които са в помощ на родители, на учители. Можеш ли да ни кажеш дали предстои нещо за нашите зрители, защото вярвам, че ще им е интересно да присъстват на нещо подобно? Да. Съвсем скоро, всъщност още не е обявено и в нашата Фейсбук страница, но очакваме да ни изпратят постера за събитието. Ще могат да го видят и там нашите последователи. Ще имаме събитие за родители, което предстои да е на 8 юни от 10 часа в залата на Радио Варна. Това събитие ще е напълно безплатно. Ще има 4 лектора, които ще говорят по теми, свързани с детското развитие, с трудности и предизвикателства, които имат родителите, свързани с децата. Една от темите ще е адаптацията в яслата и в детската градина. Изключително вълнуваща тема за много родители, на които им предстои първа да влиза детето им в ясла. Да, аз също съм минала през този период на трудна адаптация. Моето дете много трудно се адаптира към
детската ясла, така че и от личен опит мога да кажа, че това би ми било от голяма полза. Да, всъщност тази тема ще я води един дългогодишен учител, Монтесори педагог, който има богат опит точно с адаптацията на деца. Друга тема важна, изключително така популярна в днешно време, ще е екранната зависимост пред децата. Да. Това е тема, която вълнува също много родители, много учители. Важно е да знаем защо е добре да налагаме едно ограничение на екранното време. Не да лишаваме децата съвсем, но да налагаме все пак ограничение, защото особено до 3-4 годишна възраст, деца, които гледат екранно време, независимо дали това е таблет, телефон или телевизор, повече от 20 минути на ден, имат изключително забавяне в развитието си, забавяне в говора, трудности в поведението също. Така че това също ще е една много интересна тема. Да, ние сме си говорили с теб за това. На мен винаги ми е много интересно да обсъждаме такива теми, тъй като от теб човек наистина може да научи много и е изключително приятно да разговарям винаги с теб. Аз бих искала също така, освен екранната зависимост, да поговорим и за тази презадоволеност при децата, която също според мен е голям проблем. Как можем да избягаме от презадоволеността и в стремежа си да даваме всичко на нашите деца, тъй като в такова време живеем. Дали всъщност това води до една по-ниска амбиция в по-късен етап от тяхното развитие? И как можем да поставим граници на тази презадоволеност? Какво смяташ ти? Презадоволеността е интересна тема. Какво да кажа за нея? Родителя е този, който така определя границите на презадоволеността. Той е и човека, който определя границите във всяко едно така естество. Дали ще е граница в екранното време, дали ще е в презадоволеността от материални неща. Добре е да си задаваме ние въпроса като родители, ако да кажем детето не иска нещо. Иска нещо да му се купи, иска нещо да му се вземе, защото сега ние живеем в такова време, в което има изключително много изкушения. Има всичко. Не само изкушения, нещата, които ги гледаме по телевизията, примерно реклами, които гледаме на децата, които гледат на играчки, на, да кажем, на игри, PlayStation и така нататък, телефони нови. Добре е родителя да се запита колко му е необходимо на детето това? Колко му е необходимо? Дали е добре дали е добре в тази възраст детето да го има? Или може да изчака малко? Защото ние не можем да избягаме от това детето да няма телефон. Няма как да избягаме от него, защото вече след първи, втори клас, ако родителя е устоял до тогава да не вземе телефон, след първи, втори клас вече децата влизат в една възраст, в която така, ако няма телефон, пък няма да бъде с групата заедно, в новите технологии, в новите така виждания на децата. Но това не значи, че е добре на 4 годишна възраст да задоволим детето с най-новия iPhone, например. Да. Затова казвам, че добре е родителя да се запита защо му е необходимо това на детето. Сега ли му е необходимо? Тъй като аз в работата си срещам родители, които още на 3 годишна възраст подаряват на детето си телефон. Това защо? Ако трябва родителя да си зададе въпроса защо му е необходимо, то всъщност на детето това не му е необходимо. Това е необходимост на родителя. И това се явява необходимост на родителя, за да задоволи родителя някакви свои нужди. Може би, когато се даде телефона на детето, родителя има повече свободно време. Повече спокойствие. Точно така. Или пък, да кажем, на един тинейджър или пък дете, което е в първи клас, втори клас. Защо ще му задоволи тази потребност
родителя, например, да купи най-новата игра. Защо? Защото детето много я иска или защото родителя не може да откаже на детето си? Това е много важно. Да. Всъщност, наистина е важно да казваме и понякога не на децата си, защото в крайна сметка се превръща в една мечешка услуга, постоянно да казваме да и да откликваме на всичко това, което те искат. Да. И тук също каква е тънката граница между това да си родител и между това да си приятел на детето си, защото аз смятам, че не можеш да си само приятел на детето си, но може би, ако има баланс между родителство и приятелство, би било добре. Ти ще кажеш като специалист, къде е тази граница между двете? Границата се определя от това родителя, какъв родител е в същността си, във възпитанието си. Защото ние, за да станем родители, всъщност няма училище за родители. Ние ставаме такива, когато детето се появява в нашия живот. Ние ставаме такива не защото сме се научили да бъдем такива, защото така са ни показали нашите родители. Тоест, ние взимаме от това, което са ни показали нашите родители и го прилагаме към нашите деца. Може би взимаме не всичко, може би взимаме част от нещата, които така сме видяли в нашето възпитание, отхвърляме нещата, които не са ни харесвали, например. Защото възпитанието по нашето време е било различно. Сега много по-гъвкави и по-адаптивни трябва да бъдем заедно с децата си. Защото самите те са такива. А тънката граница е наистина тънка и е важно в моментите, в които родителя изгубва, така почва под краката си, така да се каже. Когато детето става по-настоятелно, качва се на главата на родителите и иска много и категорично на родителя му е трудно да откаже, тогава да си напомняме, че всъщност ние сме родителите. Тоест, ние сме тези, които налагат граници, налагат правила. Не сме приятели на децата. Децата имат други приятели. Ние можем да сме така авторитетни родители. Когато си авторитетен родител, това малко влизаме тук в стила на родителство. Има няколко стила на родителство. Авторитарният стил родителство е този, който налага граници и правила, не позволява на детето да ги преминава, много често е груб, много често не дава възможност на детето да изрази мнението си също. Той казва какво и как да се случва. Авторитетният пък родител, това е друг стил на родителство, авторитетният пък родител дава възможност на детето да, както се е появило в дома, в семейството, така и му дава възможност да изявява свободно мнението си, да го чува, да го има в предвид, да го вземе в предвид. Но все пак той е този, който решава накрая какво и как да се случи. Тоест, не позволява да се преминава една граница. Нали? Има друг тип родителство. Либерален родител. Този, който е прекалено приятелски с детето си. Тоест, той губи авторитетната си фигура на родител и не може да наложи никакви правила и граници. Тогава пък много се разклаща тази повърхност, на която стъпва родителя и детето, защото всъщност на родителя му започва да изпитва трудности в това да отглежда детето си, тъй като детето много често надделява над родителя и взема правомощията му. Така че много е важно да си напомняме, ако сме изгубили някъде така нишката на това къде да слагаме правила и граници, да си напомним, че ние сме родителите. И да не се страхуваме от това да поставяме граници. И да поставяме правила. Защото децата изключително много силно имат нужда от това. Представи си едно дете, което се води от родителя.
Тоест, родителя му показва света, показва му кои са лошите, добрите неща. В училище е много важно да говорим за това, кои са недоброжелателните хора, например. Родителя да напътства това дете. Или пък един либерален родител, който казва, прави каквото искаш, нали, аз не знам. Или пък ти опитай, пък не знам какво ще стане. Така че много е важно ние да си напомняме, че ние сме родителите в семейството. Много често в семейството има смесица от родителски роли. Единият родител е авторитетен, другия е пък авторитарен, или пък либерален. И тогава започват така първите семейни кризи навлиза двойката. Още когато се роди детето до 3 годишна възраст. Така че много е важно да определим нашия тип родителство и да знаем ние какви сме, къде ни стигат възможностите. Ако не ни стигат възможностите в това да поставим граници, да кажем, ние сме смесица от авторитетен или либерален родител, тогава да помолим другия родител, който може да постави по-категорично границата на детето, да ни помогне. Така че, да. Аз също съм забелязала, че и разговорите са много важни във възпитанието на децата. Понякога те не ни разбират с една дума, не ни разбират, когато просто поставим една граница. И е много важно да седнем спокойно, да обясним каква е ситуацията, защо постъпваме така, защо е нужно, защо не е нужно. Тогава, според мен, една идея повече ни разбират и една идея повече могат да се ориентират за напред, кое е хубаво, кое е лошо, как могат да постъпят правилно и по какъв начин не се постъпва. Така че мисля, че също и това е много важно. Много ми е интересно за типажите родители, тъй като не съм се замисляла по такъв начин. Това до голяма степен зависи от двамата родители да поговорят и да решат по какъв начин те ще възпитават детето си, на какви принципи ще заложат, за да няма кризи, както казваш, и за да може детето да расте в една наистина добра и спокойна среда. А какви други съвети можеш да ни дадеш за възпитанието на детето? Мислех си по този въпрос и така, размишлявайки, аз обикновено, когато при мен влизат родители на деца в кабинета, и ми задава този въпрос. Първото нещо, което казвам е: приемайте детето. Приемайте детето такова, каквото е. Защото всъщност вие създавате това дете, то се появява във вашия дом и много често ние, родителите, имаме очаквания то какво да бъде. Как сме си го представили, след това какво поведение да има, като стане малко по-голямо, след това в училище какво да учи, пък след това какво да учи в студентските си години. Ние имаме представи за децата си, но е много важно да можем да излезем от тези представи и да приемем детето такова, каквото е. Защото когато детето е прието в семейството и се усеща истински такова, тогава обстановката е много спокойна за него. И то знае, че най-важното е, че мама и тати го приемат и го обичат. Второ нещо, което е много важно, е да определим какъв е темперамента на нашето дете. Нашия личен темперамент също. Защото темперамента е нещо, с което ние се раждаме. Всъщност, ние се раждаме с определен тип темперамент. Не както родителския стил. С родителския стил влизаме посредством възпитанието и това как живеем. А с темперамента ние се раждаме и всъщност представи си един много активен родител, много кариерно ориентиран, примерно много деен в ежедневието си, който много говори, който иска да се обсъждат постоянно нещата в къщи. Който родител ражда едно
по-флегматично или меланхолично дете. И като казвам флегматично, думата флегматизъм така се приема за нещо негативно в обществото. Обаче този тип темперамент е един от най-спокойните, най-уравновесените. Всъщност, флегматичният тип темперамент е този, който може да ако е работник в някаква фирма, например, много бавно и методично може да изпълни всяка една задача, поставена от ръководителя. Той ще изпълни нещата до край. Той е задълбочен. И представи си сблъсъка на един такъв родител, който описахме, по-активен, който иска да говори, и на едно флегматично дете. Флегматичното дете, то не обича да обсъжда. То не говори много. Ако бива питано непрекъснато за някакви неща или да иска да обясни нещо, родителя да иска да го пита нещо и детето да обяснява, то по-скоро не е в неговата природа. Това не му е присъщо. И много често тогава в семейството се случват сблъсъци. Родителя си казва, как сега моето дете, примерно, защо не е такова, каквото е другото. Много често майките по детските площадки сравняват децата. Виждаме на детските площадки изключително богата гама на темпераменти. Има деца, които се катерят, скачат, викат, дърпат другите или искат да играят много активно, докато други деца, които играят по-спокойно в пясъчника, например. И на тях това им е достатъчно. И всъщност много е важно да подчертаем това, че няма лош и добър темперамент. Това е нещо, с което ние се раждаме. Децата до 3 годишна възраст са в чистия си вид на темперамент. След това, ние като възрастни вече сме една смесица от тези темпераменти. Защото живота ни поднася различни предизвикателства, различни трудности, адаптираме се в различни ситуации и всъщност вземаме много от флегматичния темперамент, влизаме в сангвиничния, който е това, което описах, този родител, който е по-активен, по-ден, нали, иска да говори повече и това е в природата му. Например, моята майка изключително много приказва. Нали, това е нещо присъщо за нея. И е важно да приемем детето такова, каквото е. Да определим типа темперамент, неговия, нашия също да определим и да се приемем. Ето това е пак се връщам на първата точка, на приемането. Защото когато има едно приемане, тогава нямаш така едни прекалени очаквания да се случи нещо друго, тъй като то не може да се случи. Поне на този етап, когато децата са малки. Така че приемането, спокойствието, това, което каза ти преди малко, да говорим спокойно, да обясняваме на децата. Защото децата имат нужда от това. Спокойствието у дома, което може да им предостави родителите, е много важно за децата да се чувстват добре, да се чувстват защитени. Защото навсякъде около нас, както нашето ежедневие е много забързано, така и на децата. Те стават сутрин, тръгват на училище или на детската градина. Там имат изключително много предизвикателства за справяне. Изключително много сблъсъци понякога се случва в детската градина. Например, карат се за играчки, преминават през различни чувства на гняв, на защо на мен сега, защо той не ми го дава, в училище също. И е много важно, когато се прибере вкъщи, детето да отмори. И там да има един пристан, на който да се почувства спокойно. Така че това е... И да не проектираме нашите желания, цели, очаквания върху нашето дете, защото те са си наши виждания. Така и просто трябва да приемем детето си, то да се чувства спокойно, да разговаряме и да го подкрепяме и естествено насърчаваме за нещата, които виждаме, че него го влекат. Насърчаването е много важно, защото те имат нужда от това. Имат нужда децата да бъдат напътствани, да бъдат насърчавани, но не в нещо, което не е тяхното.
не е тяхното, защото то в един момент се проявява, че не е тяхното. Например, има амбициозни родители, които идват в кабинета и казват, той не иска да учи, а пък ние двамата сме лекари, не иска да учи. И ние знаем, че той ще стане лекар, а пък той сега като ни учи по математика и по биология, как ще стане? И всъщност, дали това е неговото тогава? Това трябва да се замислим. Дали не са наши очаквания, наши виждания за това какво да бъде нашето дете. Да му дадем възможност на избор. Защото той може и да покрие тези очаквания на родителите. Да учи за лекар, да стане за лекар, но да не е добър лекар. И да не е добър лекар. Да. Точно така. Точно това и аз щях да кажа, че той всъщност може да стане лекар, може да учи, да му е по-трудно, но въпреки това да преодолее себе си и да стане лекар. Но доколко добър ще е в работата си, доколко щастлив ще е с това, което прави, защото моето мнение е, че трябва наистина да си щастлив с това, което правиш, да ти носи удоволствие, удовлетворение, да се чувстваш добре, да се чувстваш полезен, докато ако това не е твоята професия, ако не го усещаш като твоето нещо, дали едно такова дете, насърчавано да бъде лекар, например, би се превърнало в щастлив възрастен, всъщност. Всъщност ще търси себе си. Непрекъснато този човек. Ще търси в себе си, няма да ходи с желание на работа, например. Не казвам, че ние не се изморяваме, нали, хората, които си обичаме професиите, но е много важно да си избрал сам това, което ще правиш за напред. Дори то да е грешно в някакъв момент. Но ние все пак се учим от грешките, които правим през живота си. Както се учим от случките, които имаме в живота си. Онзи ден, например, моята дъщеря учи се да кара колело, така успешно се научи, излязла така от страни на къщата и паднала в някаква локва, прибира се цялата кална, плачеща и казва, аз разбрах, че всъщност аз не трябва да преминавам с колелото през локвите. Това го научих като урок. Тоест, нека да даваме възможност на децата да правят това. Защото ако не им даваме възможност, ако ги затворим само в къщи, пред екрана, да кажем, къде остават тези всичките други усещания? Да стъпиш в локвите, да паднеш в локвите. Така че това са уроци. Да, това са уроци и колкото и да не се иска, ние не можем да ги предпазим от всичко. Най-добре е, когато те се сблъскат, направят грешки и съответно се получат от тях, както и ние до ден днешен грешим и се учим от нашите грешки. Така е. Това е абсолютно нормално във всеки житейски път, не само при децата. Така е, да. В тази връзка моят баща, например, постоянно кара детето ми, Дани, да прави бели. Все му казва, отива и прави бели. Отива и в кълта, в локвите, няма значение. Прави бели. Да. Ами да, защото с белите децата израстват. Да. Така че... Какви са най-честите грешки, които правят родителите? Ние някои от тях ги споменахме. Да. Най-честите грешки. Има ли нещо, което сме пропуснали? Нещо, над което трябва да се замислим ние, родителите? Има нещо, за което сега се сещам. Свръхпротективността. Това е една тема, с която се сблъсквам в ежедневието си, в консултирането на родители. Много родители искат да предпазят децата си. Искат да ги предпазят да не плачат в детската ясла. Искат да ги предпазят да не се карат с други деца в детската градина. Да не се катерят по площадката, защото могат да паднат. Да ги предпазят да им определят с какви деца да играят също. Мисля си и ми възникват просто тези примери от практиката ми в кабинета, родители, които идват. Свръхпротективността всъщност е много голям проблем, защото децата израстват с едно усещане за дали могат да направят нещо, дали то ще е правилно. Защото не му го е казала мама. Защото всъщност децата
ще изпадат в ситуации, в които ще трябва да се сблъскват с различни неща, особено в училище. Да кажем, че до към градинска възраст, до 7 годишна възраст, докато децата са още в ясла, в градина, така са по-обгрижвани, нали, и в детската градина ги обгрижват много учителите, но в училище вече, когато децата съвсем сами встъпват в училищното заведение, те ще трябва да се справят с различни ситуации. И тогава мама я няма, и татко го няма, и всъщност е много важно децата да имат една увереност в себе си, а да не чакат дали мама ще му даде да излезе в коридора или ще да тича в коридора, или дали ще може да отиде навън на двора да играе, или дали ще може да се защити когато се скара с някой. Защото ако мама до 7 години го е защитавала непрекъснато и му е определяла децата, с които да си играе, или на площадката му е казала: не, сега не дей да отиваш там, ела тук до мен, тогава детето ще бъде плахо. И ще му е изключително трудно да се справя в училищната среда. Ние там, като родители, нямаме контрол. Нямаме. Даже и учителите нямат. И е добре, че няма, за да може детето всъщност да влезе, да се справи само. Да, но е много важно тази свръхпротективност на родителя да се осъзнае, че не бива да се прилага още в по-ранна детска възраст. Тъй като при нас в групите ни за адаптация постъпват малки деца на година и половина и много от родителите са изключително тревожни, което е съвсем нормална човешка реакция. И те са притеснени, децата им са малки, но имаме и родители, които опитват 3-4 дни, детето още плаче, още не може да се адаптира. И те казват: не можем да го оставим тук, защото то не спира да плаче. А всъщност това е преминаване на детето през тези емоции. То опознава среда, опознава възрастни, опознава деца. Трябва да се справи. Трябва да премине. Точно така. То не може да се справи с помощта на мама, защото мама я няма там. Тоест, това е един от първите уроци, през които преминава детето. Едни от първите предизвикателства на самостоятелността вече. Да, има много стрес, обаче целият ни живот е осеян със стрес и то от всякъде. И е много важно да не защитаваме прекалено много и да не затваряме в някакви рамки децата от малки. Защото в една по-късна възраст те пак ще се сблъскат с този стрес. Нещо, за което се сещам сега, е за първия стрес в живота на човека. Знаеш ли кога е? Кога е? При раждането. При раждането, да. Да, защото когато бебето е в корема на мама, то е обгрижвано, защитено в пространство, в което му е спокойно, топличко, да, когато иска да бъде погалено, дава знак с крачета, мама си гали корема, нали, когато е гладно, дава знак, мама се храни. И всъщност първият стресов момент в живота на човека е неговото раждане. Тъй като от топлото място, на което се намира бебето, изведнъж попада в едно пространство, в което е студено, много е светло, тъй като в болничните заведения има изключително осветление, много е светло и го пипат различни ръце, които не са тези на мама, не са познати. И това е първия стрес, който бебето усеща. Затова веднага изплаква, затова плачат и бебетата след това в болницата, там първия ден, когато са отделени от майката. Така че това е първия стрес и всъщност то преминава през него бебето. С помощта на родителя, разбира се, но не можем да избягаме от него. Така че ние не можем да избягаме от стреса в нашия живот. Но е много важно да се научим да се справяме и да преминаваме през него. Затова казвам, че не бива да има свръхпротективност на родителя, защото така не правим услуга на детето. Да. Тази свръхпротекция съм е наблюдавала много често по детските площадки с различните типажи родители, съответно деца.
На мен също ми се е случвало. Моето дете, моят син ми е казвал на няколко пъти, специално за детската градина: мамо, моля те, говори с нейните родители, тя ме закача, идва, удря ме, моля те, говори. Но аз винаги съм отказвала. Защо? Защото не е била някаква ситуация, която е наистина много проблемна и да трябва намесата на родител. Казвам му: трябва да се оправиш само в тази ситуация. Редно е да постъпиш така или иначе. Давам му съвет, но никога не се намесвам, стига да не е нещо наистина крайно необходимо, естествено. Да, за да може той да се научи по някакъв начин да се справя с различните типажи хора, с различните ситуации в живота, защото той тепърва ще се сблъсква с това. Както в училище, така и по-нататък в работата като цяло в живота. Така е, да. Добре. Всъщност, нека да преминем към партньорските отношения. Те също са много важни и за семейната среда, и като цяло за нас хората. Какви са грешките пък там? Какви грешки най-често допускат партньорите? Партньорите са партньори от момента, в който започват от момента, в който се влюбят, в момента, в който се започват да живеят заедно, но те преминават през различни етапи на връзката си. Първият етап е този, в който сме много влюбени. Нали, всичко ни е лесно, хубаво ни е, така наслаждаваме се един на друг, в ролята сме на любовници, на приятели, на хора, които се опознават. В следващия момент, в който влизаме и в друга роля, когато се появи детето. Тогава, освен ролята на любовник и на приятел, ти виждаш партньора ти в ролята на родител. И това е една много нова роля за него, както и за теб самия. И ти го виждаш в различна светлина вече, с различно поведение много често. Тъй като тогава много ясно се проявяват възпитанието на родителя и това какви родители е имал той всъщност. Това, което му е показано на него, то го прилага и в възпитанието на вашето дете. Това, което и преди малко казахме. И тогава настъпва първата криза на семейните отношения. Тази криза се преминава трудно. Понякога родителите търсят психологическа помощ, понякога се справят и сами, а понякога се разделят. Не, че когато потърсят психологическа помощ, не се разделят. Напротив, имаме случаи в кабинета, в който ни идват родители с просто изчерпани отношения. И невъзможност и без ресурс да продължат съвместния си живот. И в това няма нищо лошо, когато е осъзнато. Защото ако останеш в едни такива отношения, защото трябва да останеш там, защото така е казано, или заради детето, както най-често. Да, много често заради детето. Тогава средата става много тревожна за детето, отровна за родителите. Има едно неразбирателство, различни гледни точки има за живота, различни усещания. Така че това е една от кризите. Тъй като говорим и за децата и за родителите в този подкаст, е много важно да родителите да усетят кога има такава криза и да говорят. Когато говориш с другия, защото той все пак ти е партньор, е много важно да задаваш въпроси, да му казваш как се чувстваш също. Много е важно да си напомняш защо си с този човек. Обикновено в семейната терапия един от въпросите, който задава терапевта е: вие как се запознахте? Как се влюбихте? Какво ви
какво ви събра, кое е това нещо. Какво ви притегли към другия. Точно така. И след това стигаме до там какво ви разделя в момента. Защото когато родителите станат родители и приемат тези роли, много често ролята на любовник, на любовните отношения, те отиват малко по-назад във времето, особено когато майката е в майчинство и то първите няколко месеца. Бащата се чувства много често отхвърлен, така майката основно с детето, много често майката отива да спи в друга стая с детето, бащата остава сам в спалнята. И тогава е много важно родителите да си напомнят, че всъщност те са и интимни партньори, не са само родители. И да не остават твърде дълго в тази родителска роля, само в нея. Не, че да не остават, те са си вече в нея, но твърде дълго. Защото когато стане твърде дълго, тук майчинството в България е 2 години. Това е единственото най-дълго майчинство в целия Европейски съюз. Да. И когато една майка остане целите тези 2 години в майчинство и е много свързана и залепена за детето си, тя самата излиза от другите си роли и се така вглежда само в това, какво може да прави като майка и забравя много често за таткото. По-скоро да балансираме в отношенията. Дори когато детето вече е малко по-голямо, според мен наистина е хубаво да се отделя време и на партньорските отношения, защото това е връзка, отношения, които си трябва и работа в крайна сметка. Трябва старание, трябва работа и желание да ги подхранваме по някакъв начин. Ето ние, например, наскоро осъзнахме, че можем да ходим на почивки и без детето понякога. Добре. Да, и всъщност това е много хубаво за едни отношения, тъй като по този начин се подклаждате. Така е и можем да си напомняме като партньори, че всъщност първо, ние двамата сме се събрали като партньори. След това се е появило детето и детето ще бъде в нашия живот до определено време. И след това ние пак ще бъдем само двамата. Оставаме сами. Да, така че детето, когато порасне, то ще си поема по неговия път. А всъщност ние сме се събрали с партньора ни, за да бъдем заедно цял живот. И тези отношения трябва да се така добре да се влага в тях. Да се усети другия какво иска, от какво има нужда ти да му го дадеш или пък той да ти го върне на теб, да си говорите, защото много често, когато няма разговор, няма изясняване на ситуации, има едно изместване, отхвърляне или некомуникация, бягане на проблема, тогава той проблема си остава там, между вас, не се изяснява, не се говори за него. И тогава има нещо поставено между вас, освен детето, което се е появило, и остава един проблем. И затова е много добре да се говори в семейството. И то искрено, честно да се говори с партньора. Не да говорим така това, което иска да чуе другия. Не да избягваме теми, които другия не иска да говори. Напротив, така, да има едно приемане на партньорите. Също това, което е важно и за децата. Приемането е много важно за всеки един човек. Когато ти се чувстваш приет от другия, независимо дали имаш негативи, позитиви, защото всеки един от нас има, много е важно партньора да те приема сутрин без грим, жените с рошава коса, не в вида, в който се, обикновено се подготвяме да излизаме. Тогава си спокоен, че той те приема такъв какъвто си. Или пък мъжа, когато е да кажем, в изнервено настроение, свързано с работата, мъжете това много ги закача. Така е, да. Така че е много важно жената да е спокойна, да е до него, да го приеме, да изчака да му премине емоцията. И така, и да поговори. Нужно ли е все пак и да работим и върху себе си, ако виждаме, че ние някъде грешим, ние и партньора, визирам и двамата, да работим върху това, което смятаме, че трябва да изчистим в нашето поведение като грешки, за да може и отношенията да протичат
една идея по-спокойно. Много е важно да имаме осъзнатост. Осъзнатостта е свързана с работата към себе си. Много е важно ние самите да сме осъзнати, да знаем какво искаме в живота ни, какво е важно за нас, от какво имаме нужда, от какво нямаме нужда. Не да живеем по начин, по който така ни е казан, че трябва. Или с живота на нашите родители, така както те са живяли, с техните възгледи. По-скоро да усещаме ние какво искаме, да сме осъзнати откъм емоциите си. Това е изключително важно. Да усещаме кога сме гневни, кога сме ядосани на партньора, кога избухваме повече, да споделяме за тези емоции, да се извиняваме дори, защото на това учим и децата си всъщност. Да се извиниш на партньора си, няма нищо лошо в това. Напротив, това означава, че ти осъзнаваш, че проявяваш такава емоция. И тя може да не е насочена към партньора. Но даже много често не е насочена. Много често е насочена за теми свързани с ежедневието или нещо на работа, или някой на улицата, който нещо ти е казал. Но ние към партньорите си обикновено така изразяваме цялата тази палитра от емоции, защото знаем, че те биха могли да ни приемат, да ни чуят. Вкъщи е мястото, на което така можем да сме спокойни да си го кажем. Така че много е важно това да можеш да го правиш пред партньора си. Да не бъдеш само да се държиш прекрасно, радостно, щастливо и да притискаш някъде своите емоции. Но е много важно и когато имаш някакви гневни изблици, примерно, или пък изпитваш страх, да кажем, от нещо, тогава да го кажеш на партньора, да го споделиш с него, да се извиниш, ако си го нагрубил, защото се случва в едни партньорски семейни отношения, се случва. Особено когато партньорите са много години заедно. Така че това е много важно. Осъзнаването на собствените ресурси, себепознанието. Това е работата със себе си. Да се себе познаеш. Доколко са важни компромисите в едни отношения? Трябва ли непрекъснато да се правят компромиси? Кога те са здравословни? Кога вече става прекалено много правенето на компромиси и кога пречи това всъщност? Компромисите пак са свързани с това себепознание, защото ако аз, да кажем, познавам добре себе си, знам кое е така на мен в мен заражда добри чувства, спокойни чувства, кое ми така натиска някакви бутони, ми преминава границите, да кажем, в поведението на родителя, тогава аз знам кога да направя компромис. И зависи какъв компромис, нали, може да се прави. Да. Ако, да кажем, партньорите, един пример ще дам. Примерно, мъжа иска да вечерят в определен час. И това много държи на това. А пък за мен това не е толкова важно дали ще седнем да вечеряме в този определен час. Тогава аз мога да направя компромис с това да се съобразя, щом за него е толкова важно, нали, това нещо. И го давам това като пример. Той е съвсем елементарен, но много често в семейните отношения тези битови ситуации са едни от най-честите, които обръщат каруцата, както се казва. Да. Така че, примерно, дали е заключена вратата, единия много държи да е заключена вратата, примерно, а пък другия въобще не се сеща за това. Ами добре, аз мога пък да направя компромис и да си кажа: ще взема под внимание, щом това е толкова важно за моя партньор, нали? Така че той пък насреща ще вземе под внимание нещо, което е важно за мен и той ще направи компромис с нещо. И така ще се намери баланса между партньорите. Но твърде компромиси, които са твърде свързани с това на теб ти да не се чувстваш добре за дълъг период от време. Ти да си тъжен, да си с някакви
така негативни чувства до партньора, тогава този компромис, който си направил, той ще е до време. Ти няма да можеш твърде дълго да го правиш този компромис. И е важно партньорът ти да го разбере, че това не е окей за теб. Защото това така променя връзката. И така важно е компромисът да бъде такъв, какъвто другия може да го приеме, може да направи. Може да направи, защото вижда, че е важно за другия партньор. Ще го направи щастлив, ще го направи спокоен, но не и в негов ущърб, прекалено дълъг. Да. Добре, с какво да завършим нашият разговор? Вярвам, че бяхме много полезни за нашите зрители. Просто да търсим щастието си. Да търсим щастието си, да търсим себепознание, да се вглеждаме на нас самите, какво ни е необходимо, какво ни натиска бутони, свързани с гняв, с страх, и всъщност да търсим причината за това. Защото когато търсим причината за тези негативни емоции, тя много често е зародена в нашето детство. И това са едни травми в детството, които имаме, които не са преодоляни от нас самите. Когато един възрастен работи за преодоляването на тези травми, преминаването им, тогава самия той става по-осъзнат. И страхове, тревоги, депресии, паникатаки, те много често се преодоляват по този начин, когато имаш едно себепознание в себе си. И така, когато знаеш какво искаш да правиш, когато не правиш това, което трябва, защото трябва да се направи, а защото ти самия го искаш. И това е в твоя комфорт. Да. Много ти благодаря за този разговор. Да, беше чудесно.